много готин човек. Странна личност, която може би се среща в живота, но рядко се срещат. Това да бъдеш изключителен като личност в посоката на изкуството, в сферата на изкуството, сами разбирате ли, че не може да бъде случайно. Той е изградил в себе си мерки за това, собствени мерки. Напомня ми за най-големите, за Розенберг, за Болар, за Канвайлер. Това е голям човек, истински. Енжел до такава степен е обсебен от тази страст. Наистина, това е неговия живот. Много голям. Той разбира от изкуството. И не само това. Винаги ще бъда към него така се отдаян. Той умее да общува с нас. Той наистина ни обича. Аз вярвам в така простите неща. Мисля, че това е някакъв вид възпитание, което идва отвън или човек успява с воля да си го наложи, общувайки с точните хора, по точния начин, с литература, с световна култура и така. Горките колекционери, трудна работа, но така или иначе това, което трябва да стане и да се наложи, то жалко, че хората си отиват. Първото е, което трябва да кажа, е да е жив и здрав. Художниците, поетите, музикантите, писателите и въобще учените, хората на изкуството са тук, за да накарат тези, които не могат да чувстват, да отворят сърцата си. Лутащите се да помъдреят, да прогледнат онези, които живеят в мрак. И какво правят колекционерите? Влагат огромни средства, а понякога и всичките си, и живота си дори, за да ги открият, да ги възстановят, съхранят, да направят достояние на обществото. И какъв парадокс? На кого? На онова същото общество, което е пред оскотяване и е готово да ги разкъса в своя ограничен, безмозъчен и ниско интелигентен делириум, манипулиран от лакоми, безскрупулни, всеядни и властимащи индивиди по цялата планета. Проблема е огромен, не се измерим с нищо друго, освен с оцеляването на самата човешка раса. Вацлав Мърквичка, чех от Австрийската империя, но прекарва 40 години от съзнателния си живот в нашата страна. Първо се влюбва в Пловдив, а после заобиква и България. Дори започва да се подписва като Иван, с българско име. Изиграва огромна изначална роля в създаването на школа за рисуване и в последствие и за обучението на кадрите на новото българско изобразително изкуство. Тогава, когато ние трябва да бързаме и да наваксваме изгубеното време поради 500-те години в турското владичество, и именно художници като Мърквичка,
като Ярослав Вешин, като Ото Хорейши, като Георги Канела и други европейци, поканени от нашето правителство, заедно пък с достойни хора, като Петко Рачев-Славейков, Иван Вазов, Константин Величков, Антон Митов и други, създават и развиват българското изобразително изкуство. Тайната вечеря на Мърквичка. Това е една изключително интересна картина. Първо само факта, че авторът е дръзнал да посегне на тази тема, която е толкова много пъти рисувана, и то от едни от най-великите световни художници. После самата композиция, вертикалното разположение на персонажите или по-скоро пирамидалната такава композиция. Това е рядко срещано, но пък така композицията е по-динамична, по-раздвижена. Колоритът, ритъмът на цветовете, интензитета спомагат за едно силно психологическо въздействие. Образът на един от учениците е с прекалено женствени черти. Дали това е най-младият и най-верният му ученик Йоан, дали това е Мария Магдалена. Юда пък този път не е в края, някъде на масата и полуобърнат, или пък в сянка, а е доста по-централно разположен, фронтално, ярко осветен, стиснал в ръцете си кесията със сребърниците. Тази картина ни провокира да си задаваме редица въпроси. Например, защо най-приближение, най-доверение до Христос, на когото той поверява парите, ковчезникът, човекът, на когото спасява родителите от ужасни болести, защо именно той го предава? Защо? Кога е най-силна болката? Когато те предаде близък или когато те предаде най-близкият? И колко трябва да си благороден, за да измиеш краката на тези, които ще те предадат, макар да го знаеш, и същевременно да ги благословиш? И какво смирение е достигнал Божият син? И какъв урок всъщност ни дава на нас? Колко много психология има в тази картина? А и какво е мислил пък самия художник, когато е създавал това произведение? Моето мнение е, че той е от големите колекционери. С заслужено място, като такъв, той се е постарал по отношение на всички възможни компоненти на това изкуство. Сигурно е носител на нещо, което му е дадено. Другото е онова съсредоточие на всички онези усилия на една личност. Всичко, което го доближава да се посвети целият живот на това, което, пак казвам, е много условно казано изкуство. Все още. Знаете каква е относителна материя. Не е лесна. Не ни беше лесно и от начало така да сме единни по въпроса, да си имаме уважение. Но така или иначе, доста години вече успяхме да стигнем до нещо, което наричаме единомислие. Това да бъдеш изключителен като личност в посоката на изкуството, в сферата на изкуството, сами разбира се, че не може да бъде случайно. Той е изградил в себе си мерки за това, собствени мерки. Един усет, който наистина наричам изключителен усет към всичко онова, което така представлява, което е стойностно, което в картината, като една съвкупност от такива художествени компоненти, в това
носител на това, което ние наричаме състояние, което във всички случаи, нали, има отражение в нашето съзнание. Надяваме се да е така. Той има мащабно отношение, мащабно имам предвид в едно доста така солидно измерение на всичките видове, деца казва, разредни на изкуството и така нататък. Бил съм много пъти заедно с него. Били сме съмишленици, когато сме се изправили пред истински значими произведения на големи, истински големи художници, най-големите. Така че сме въздишали заедно пред тях. Семейство Митови имат своето запазено място в историята на българската пластическа култура. Антон Митов, известен и определен от мнозина като патриархът на българското изкуство, завършва академията във Флоренция с отличие, един от създателите на рисувалната школа в България. Малкият му брат, Георги Митов, е за мен най-талантливият от рода. Той въобще е един от най-качествените и велики български художници. Той е на световно ниво. Да, субективно мнение, но аз си държа на него и мисля, че съм прав. Умира твърде млад, не навършил 25 години. Всяка негова картина в академията в Торино се превръща в събитие за другите студенти. Бил е безспорният номер едно. Когато умира, неговите преподаватели казват, че никога в тази академия, а все пак да не забравяме, че това е била една от най-добрите академии в света, че никога не е имал по-талантлив художник в нея. Независимо дали ще рисува голо тяло, пейзаж, портрет, натюрморт, дори когато рисува етюд, той достига до невероятни върхове, невероятни постижения. Вижте тези портрети, какви състояния, какви прозрения, колко е деликатен от една страна и колко е мощен, дълбок и проникновен от друга. Има силата и мъдростта на най-великият, който се е докосвал до четката. Рембрандт ван Рейн. Пак мое съвсем субективно мнение. Толкова мощ и сила на пластичните изразни средства и такова внушение съм виждал само още в един български художник, а именно Илия Петров. Те двамата ми напомнят за Рембрандт. Когато Ван Гог вижда еврейската невеста на Рембрандт, гледал е, гледал е дълго и промълвил. Трябва много пъти да си умирал, за да можеш да рисуваш така. Това е. Един велик творец може да оцени по достоинство друг велик творец. Другият Митов, Борис Митов, е син на Антон, също изключителен художник. Средата, в която израства, го определя като такъв. Син на баща си. Завършва при приятеля и съратника на Антон, а именно Иван Мърквичка. Учи в Париж при известни преподаватели, като Кормон. През 1932 година получава награда, вижте как са го тогава изписвали, за бляскава художествена дейност. Даже бляскава художническа дейност, мисля, че беше. И много други награди. Ето този
ранен мъжки портрет и това голо тяло на този мъдрец могат спокойно да стоят редом до световни образци в Кунсисторичен музей в Виена или в Уфици, или в Лувъра, или Прадо и навсякъде другаде. И съм сигурен, че тези думи не са предмет на национален шовинизъм, а са една реална и трезва оценка. Все още колекционерите българи като бедни роднини на културата, на българската култура. И на колекционерите у нас все още се гледа като частник от времето на социализма, без да си даваме сметка, че всъщност голяма част и от световните музеи са изградени на базата на частните колекции. Без дори да си даваме така сметка, всъщност в момента 5, 6 или 10 души сериозни колекционери, които има, те са много повече, всъщност каква пионерска работа вършват с издирването, съхраняването, опазването, реставрирането и така нататък. Всеки сам по себе си, ако вземеш от големите колекционери, наистина това е един музей. Понеже става дума за Димитър Ренджов, тая изложбата, която направи само в Пловдив, в изложбената зала, в цялото развитие на българското изкуство, това без да изчерпва всичко, всъщност това сам по себе си това е един музей. Нещата, които той притежава и от българската класика, и от съвременните автори, при една нормална отношение, при една предоставена сграда, да кажем, от общината или от който идея, всъщност това може винаги да съществува като един самостоятелен музей. Обичам Митко Ленджов. Считам, че той е едно явление. Един много голям човек. И идвам тук просто за него. Аз знам неговата колекция. Мисля, че това, което прави, е много голямо нещо. Напомня ми за най-големите, за Розенберг, за Полар, за Канвайлер. Ето това е, голям човек, истински. Изобщо колекционерството е на времето Богомолрадо в един свой, с едно свое себе вече тиха лудост. Има нещо точно така от тихата лудост, която обсебва в най-добрия смисъл колекционера. А Енджел до такава степен е обсебен от тая страст. Наистина това е неговия живот. И ако го чуете само как говори за колекцията, за отделни автори, за нещата, аз лично много се зарадвах, когато в тази изложба направи едни неща, които бяха почти изчезнали. Мои всъщност ги видях при него. Но най-много ме трогна на времето още 85-6-та година, когато в Плевен открих, подарих и на голяма част от колекция си, която открита като самостоятелен музей. Изведнъж научавам от пловдивски художници, от Чавдар Пашев, че Жов е организирал един бус, с който е закарал пловдивските художници да видят всъщност, че има нещо, че е направено и нещо, което е значимо и от негова гледна точка, пък независимо от това, то само по себе си има стойност. Това показва едно отношение не само към това, което той прави, но и изобщо към колекционерите и към колекционирането. Той е малко или много, той полива и други колекционери, които сега започват. Но най-важното, което е тая всеотдайност, с която работи, и те не само любителска всеотдайност, а с много разбиране, с много професионализъм във всеко едно отношение. Аз съм много щастлива, че тази година бях подкрепена от колекционери на Борис Георгиев, които започнаха в началото на този век да събират произведения, негови произведения, и то по различни пътища.
включително и участвайки в търгове в чужбина. Един от тях, Димитър Инджов, разбира се, за мен е човек, който е подкрепил изложбите, както и академик Русев, както и Венцеслав Кадиев. И именно в тази изложба, която сега направихме, има техни, от техните колекции произведения. Това, което е ценното в колекцията на Димитър Инджов, е, че той има произведения от различни периоди от живота на Борис Георгиев. Като се почне от най-ранните, от 15-та година, рисунки на пейзажи, които са от швейцарските Алпи, от Тренто, където Борис Георгиев е имал своя малка къща, или както е наричал, хижа. Там е една маничка рисунка, която показва неговата сестра, която разчиства снега пред къщата. Тази вече композиция, картина, има в колекцията на Националната галерия. Има една малка рисунка, която е с две сърнички, които се движат в една елипса. Те са изключително изящни като линеарна рисунка и те са част от композиции, като примерно Странстващия пастир или Надгробието, което има Борис Георгиев и неговата сестра Катя в Флоренция. Изключително ценна работа, това е Вечният път. Това е една картина, която като живопис също е от колекцията на Националната галерия, но картона за тази картина, рисунката е от колекцията на Димитър Инджов. И всъщност Вечният път, това е образа на философията на Борис Георгиев. Човека сам, изправен в природата, като част от нея и от космоса. Човека, който се движи в едни други селения, които са извън човешките отношения, но той изминава своя път сам. Т.е. духовният път на човека, той е подпомаган и от природата, и от света около него, но човек сам се го извървява. И всъщност това е вечният път. Това е вечният път, който следваме всички ние. За мен изкуството във всичките му форми е жизнено необходимо. Жизнено необходимо на истински стойностните представители на човешкия род. На онези, които са погалени по главата от баща си. Говоря за Създателя. И дори не осъзнали своята значимост, те имат мисия. Каква? Облагородяване на човешкия род. Пробуждане. Стремеж към духовно извисяване. Прогресивно развитие и също така стопиране на човешкото самоунищожение. Колко нещастни са онези, които никога не са прочели една хубава книга, не са усетили мъката, радостта, любовта, чувствата, стаени в една скулптура, в една картина, стих или мелодия. Изкуството винаги е било и ще бъде. Това е моето субективно мнение. Говоря за истинското изкуство. Винаги ще бъде за духовния елит. То не е за всеки. Имам много хубави неща като спомени, тъй като така или иначе бях ученик на Илия Бешков. А той беше наистина умен човек и голям художник. Все още недобре измерен. Той беше сигурен, че с грамчи и с това нищо от точните мерки не може да измери една личност. Той го е казал.
И аз съм убеден. Онова, което ни стопля в такова едно ветровито време, да го кажа, като отношение към ценностите, извинявайте, че трябва да давам такива сравнения, но всичко това, което ние вярвахме, като големите истини на един живот, на едно изкуство и това, всичко това е отдавна заметено под политическият килим на нашето време. И зато имаме толкова много фалшиви звезди на начало. И зато имаме фалшивата представа и за тези, които си мислим, нали, че в себе си имат добрината, не. Имат достатъчно идеи. Идеи, че имат истинско намерение, нали, да подобрят и живота, и климата, в който живеем. Много готин човек. Такъв. Той е достатъчно така облагодетелстван от това, че самия той не остава магарито в кълта, ми продължава напред в нашето време, в тая действителност, тая държава свинска, в която живеем. Това е направо чудо. Така че аз му се радвам много. Той пожела да му направя портрет скулптурен и се оговорихме. Видяхме се, разбрахме се. Започнах аз портрета, а скулптура като портрет се прави чрез беседа с този, който трябва да бъде портретуван. Иначе не става. Трябва да има мимика, живот, т.н. Иначе става мъртво. Не върши никаква работа. Преди всичко трябва да е личност, той, който, на който ще прави портрет. И тук за няколко пъти, които той ми позира, постепенно се сприятелихме, аз разбрах кой е така постепенно. Той знаеше всичко предварително. Абе, жив и здрав да е. Аз го обичам, този човек. Тази скулптурна творба съм я виждала, бронзовия портрет, който сте му направили. Той наистина има едно такова излъчване на един римски пълководец. Еми да. И наистина сте уловил духа му, това благородство, еми, това излъчване, което носи той. Това е. Той е аристократичен тип и слава Богу, защото такива няма вече. Но макар и успял, той по някакъв начин изглежда леко огнетен. Намирате ли причина за това негово, така, не е отчаяние, може би по-скоро скепсис? Така е. Човека на културата, ами какво да говорим? Тук непрекъснато стават избори и те нататък. Вие виждате тия ужасни хора, жадни за власт, на какво са способни, само и само да се докопат там до властта, безпринципни коалиции, глупости, изобщо само глупости. Но нито един, нито веднъж в предизборните си речи там и стълкновения, които ги имаше, не спомена думата култура. Не я споменаха тия идиоти. Нямат никакво желание да присъства културата в нашия живот. Това е. Па да не говорим за изкуство. Това е последна работа. Как няма да е тъжен? Има ли нужда от такива чешити в българското и световното изкуство като него? Хора, които въпреки ситуацията, за която говорим току-що, те продължават напред и създават такива колекции, които наистина ще останат за идните поколения. Да. Ами, само така става. Само така. Защото, пак казвам, тук
това е последната дейност, с която може да се занимава нормален човек. Иначе те не смятат за луди. Какво работи са? Георги Машев е един много особен, много различен, своеобразен и същевременно абсолютно автентичен, бих казал, художник. Има много тежка житейска съдба, изключителен талант, но особняк и силен характер, който отстоява идеите и разбирането си. Затова е изгонен от Държавното рисувално училище през 1906 година. Може да е било и за добро, защото после те учи в Петербургската художествена академия, после в Брюкселската художествена академия и накрая се завръща в България и завършва при Иван Мърквичка, Стефан Иванов и Иван Ангелов. Страда, пътува, обаче пък за сметка на това придобива една много богата и разнообразна култура. Тежка житейска съдба, наистина. Боледува от туберкулоза, за малко да умре. Събират средства, лекуват го и го спасяват. 44-та година пък войната, при бомбандировките, парат бомби на тателието му и той изгаря. И заедно с жилището му и повечето картини. Но най-голямата трагедия е, че загива сестра му. Той има три, но загива Анна Машева, която е скулптор. А тя му е била любимата сестра. Човека, който го разбира, човека, с който си говори, тази смърт оставя една дълбока и неизлечима рана до последните му дни. Този прекрасен мъжки портрет е портрет на баща му, бащата на художника. И ето на пръв поглед е един реалистичен, академичен портрет, издържан по класическите разбирания. Някакси около него обаче витае нещо, усеща се нещо, нещо друго, тайствено, нещо извън материята, нещо, което се е случило или което предстои, някаква съдбовност. Художника дори и тук е верен на себе си. Цял живот около него кръжат някакви демони. Те са в сънищата му, в картините му. Вижте неговите шедьоври, кошмари, отвъргнатият от 1921 година. Световни шедьоври. Занимава го противопоставянето на доброто и злото, на красивото и грозното, светлината срещу мрака, спокойното съществуване и преплитането му с мракобесни помисли, чувството на угнетеност, сякаш надвиснало предстоящо някакво нещастие. А творбите му, тръгващи от реалистичната натура, моделирани от едно декоративно стилизиране, но докоснато до българската душевност, българската народна традиция и се извисени до едно проникновено, дълбоко, имат едно такова символично звучене. Те са много съвременни за времето, в което са създадени. И са вечни. Заради високото качество и таланта. Дарбата е даденост. По много пътища, генетични и други, и с прираждането, както се говорят, е даден дарба, дадена е дарба. То е създаване на покоряване на външните условия, а пък таланта е озарение от интуицията. Какво мислите за хора като Димитър Инджов? Мое откритие е срамна личност, която може би се среща в живота, но рядко се срещат. Той има и на любознателност,
което е дълбоко в неговата природа. Някакъв инстинкт го води към изкуството, към духовното и наблюдава околния свят около себе си, е недоволен от него и търси това, което иска да види в света, той си иска да го осъществи и в себе си по своя воля. Много гледат, но малко виждат. Защото за да видиш, трябва да усетиш вибраторната вълна от картината. Както казва Чавдар Пашев. Много точно го е определил. И да настроиш своята душевност към нея, за да я почувстваш и да я разбереш. Много добре. Това е едно много точно определение. Разбираш ли? Изключително точно. Защото наистина вибраторната вълна я има. Само, че много малко хора могат да я усетят. Това е като музикален инструмент. Когато не е настроен и като сте на различни вълни, чистоти, няма как да се усетите. Докато като сте на едни, усещаш и вибраторната вълна те разтърсва. И усещаш, да, нещата стават добри. Инджов казва, че понятието за изкуство трябва да се дефинира отново. Не само изкуството трябва да се дефинира отново. Има натрупани ръжди, заблуждения в съзнанието на хората. Гледате съвременната блестяща техническа цивилизация е в духовен застой. Те са по външното, ефектното. Забравени са стари истини, утвърдени през вековете и записани в свещените книги, които трябва отново да се прегледат и преосмислят. Нека да се върнем сега към Инджов. Той има интуиция за таланта. Той има инстинкт. Инстинктът е кодиран в човек с способност на развой. Той се развива в живота с изпитанията на живота. Постепенно с опита на мъдростта и разума заляга в съзнанието на човека инстинкта му и той почва да го бърка с интуицията. Гошка Дацов не е много популярен художник. Или по-скоро познат е на специалистите само. А пък е харесван и оценяван само от малцина. И то от тези, които наистина разбират от висшата материя на пластическата култура. Един от най-големите символисти на България. Само, че това защо е и кого е необходимо? Защото всички тия определения в крайна сметка са си една стагмистика. Няма нужда от това. Когато гледаме неговите картини, този, който може като гледа да вижда, може да види един невероятен европейски и световен художник. Какъв дух сме, каква нация сме, за най-добрите си чада да се разделяме. Половината да ги обичаме, половината да ги мразят. Смятам, че това е ненормално. Тук вече ми се ще да цитирам един велик български писател, който си е много прав, като казва, ние българите имаме един голям недостатък. Защото ако тук се роди гений, то ще бъде гений на завистта. За Елин Пелин, знаете, говоря. Много хора го цитират, ама той има защо да бъде казано това нещо. Гошка Дацов умира твърде млад, на 32 години, по време на Първата световна война в Македония. 1917 година. Завършва академия в Рим. Негови картини се намират изключително рядко. Те са основно в държавните галерии и в музеите.
Гошка Дацов, по времето, когато болшинството от българските творци са се вторачили в натурата, говоря за началото на 20 век, и се стремят да не изневеряват на локалния цвят и верността на перспективата и обема, този съвсем млад художник, който е имал възможност поради положението на видния си баща, разбира се, да обиколи европейските галерии и музеи, вече е сформирал своя представа, свои норми за изкуството. А те са доста по-различни от общоприетите. Композицията, рисунката, колоритът, перспективата, те го занимават само до толкова, доколкото се превръщат в средство за изразяване на настроение, на впечатление, на една обща гама от чувства. Експериментира с цветовете, с фактурата, с интензитета и контраста, воден единствено от вътрешното си убеждение и чувство. Различен, смел, бих казал дързък и изключителен творец. Един поет в живописта, влюбен в природата и жената. Изпитвате ли тъга за българското и световното изкуство в момента? Казахте, че нещата много са се опошлили. Абе, световното някакво да го мислиме. То си върви, то си има посоки, има си така русло. Много хора се занимават там. Тук е да токават буря в чаша вода. Лошото е, че голяма част от гилдията е вманиачена. Тя не ще да го разбере. Какво да ви кажете? Трудна работа, много трудна, защото пристигат едни млади хора, които са били в чужбина, с някакви опити, такива, които хората са ги направили преди 80-100 години. Те пристигат, като че ли са открили кой знае какво. И ето, така борба помежду си, горките колекционери. Трудна работа, но така или иначе това, което трябва да стане и да се наложи, то ще, жалко, че хората се отиват. Признанието. Получавал съм го много пъти. Но това не е важно. Ако си се захванал с нещо значимо и искаш да успееш в начинанието, трябва неуморно, упорито и с цената на много лишения да продължаваш, докато успееш. Най-малкото, а и най-елементарно казано, за да оправдаеш присъствието си тук на земята. Иначе за какво си се раждал? За да построиш къща, да създадеш семейство, да създадеш поколение и да го възпиташ, да посадиш дърво. Да, окей, но това само достатъчно не е. Така е много лесно. Дори бих казал егоистично. Ако всички бяха такива, тогава какво би станало с нашия свят? Дали нямаше да се самоунищожим? Мереклии има много. Такива, които се интересуват само от себе си и нуждите на близките си. В крайна сметка, всеки сам си избира начина на живот. Много път съм казвал, че в изкуството е борба на живот и смърт. Затова много творци пият, други се другират, самоубиват се. В
нито една друга общност няма толкова самоубийство. Не е лесно. Особено на истинските, големите, великите. Независимо в коя област са музика, поезия, театър, кино, художници, писатели, научни работници, на тези хора никак не им е лесно. Напротив, по-скоро им е ужасно трудно. На тези свръхнадарени и свръхчувствителни души, тази заобикаляща ни материалност, тази простащина, лицемерност, бездуховност и примитивна агресивност им идват в повече. Да, признанието не е най-важно. Не е въпрос обаче и на его, но един вид топлина. Човешка топлина, която някой има животоспасяваща нужда да получи, когато му е студено, толкова, че душата му замръзва. За да достигне до такава една, това да я нарека изключителна позиция спрямо изкуството, сами разбирате, че това е един дълъг период, в който той е култивирал в себе си. И е използвал и ползвал за това, организирал всичките си сетива, всичките си мисли, включително онова, дето наричаме вътрешно. Естествено, той е, може би, влюбен в това, което прави. Поради това мога да кажа, че ми е приятно да бъда негов приятел. Говорим за този дълъг път в осъзнаването на човека в името на естетичното, нали, на ценностното, нали, на онова, което трябва да пребъде в времето и поколенията и така нататък. Нали. Винаги съм разчитал на неговото мнение, защото той е човека, който скита по света в името на изкуството. Разбирате ли? Вярвам на него, защото неговата оценка наистина е от голямо значение за, не само за мене, но цялата наша гилдия, група, която се събираме. Той има представата за всичко това, което става в това, което наричаме Европа, тая територия. Ето още едно нещо, което е полезно, заради което, нали, е добре, че сме приятели. Господин Димитър Инджов, какво е за вас той? Колекционер, галерист, приятел? Ами, сега, полека-лека, едно в друго всичките неща ми се разкриха. И то по един много интересен начин. Като че ли един наш общ приятел от отвъдното ни запозна. Атанас Галевски. Много близък мой приятел на времето, оказа се, че е много близък и на Митко Инджов. Това ми е първият опит за портрет на Наско Галевски, когато запознах с него. 1973 година съм бил студент в Художествената академия и поета Иван Теофилов и пианистката Гина Табакова, бившата съпруга на Ицко Финци, ме запознаха с него. И то, аз бях силно впечатлен от Наско Галевски, защото по това време той беше, може би, единствения истински, как да кажа, автентичен български абстракционист. Просто картините му бяха абсолютно абстрактни, без никакъв намек за каквото и да е отношение към някаква реалност. А в същото време бях впечатлен, че той се занимава с дърворезба, защото той беше завършил дърворезба и правеше едни от най-хубавите и най-сложните възстановки на таваните в къщите на Стария Пловдив. И затова е дърво. Това е първият опит. Прекрасно. А вторият опит е притежание на Митко Инджов. И когато Инджов е видял моя така портрет
на Сгалевски ме потърси и така стана запознанството. И от този момент нататък полека-лека отношенията ни се превърнаха в приятелски, макар че рядко се виждаме заради разстоянието. Така, мисля, сърдечни и близки отношения се създадоха. Полека-лека, познавайки го, разбрах и капацитета му, и ценността му за много хора около него, за рафинирания му вкус, нещо, което все по-рядко се среща. А да не говорим за това, че така само подразбирам за размерите на неговата колекция, не съм виждал много от нещата. Видях с голямо удоволствие неговата изложба, която представи в Градската галерия. И действително там има изключителни произведения просто от познати художници, но много точни попадения в самите картини, подбрани прекрасно. Този е негов вкус, той се създава или човек просто се ражда с тази интуиция, с това отношение? Как според вас? Ох, това никога не съм го знаел, как става. Аз вярвам в така простите неща. Мисля, че това е някакъв вид възпитание, което идва отвън или човек успява с воля да си го наложи, общувайки с точните хора, по точния начин, с литература, с световна култура и така. Мисля, че при него така се е случило. Мисля, че той просто е решил да навлезе в това и е навлязал по един прекрасен начин. Когато гледам една колекция, мога да направя безпогрешен психологически профил на един човек. Що за индивид е? Въобще, що за човек е? Някои събират произведения само заради имената и инвестицията. Но нито разбират, нито са достатъчно умни дори за да си изберат правилния съветник или там консултант. Говорят, много говорят, дори красиво, с един респектиращ тон, с едни сложни думи, красиви и ненужни дитирамби. Заучени фрази, цели разработки. Но какво от това? Много малко хора разбират от голямото, високото изкуство. Някои дори имат публикации, титли, биографии, какво ли не. Но какво от това? Ако проследим световната история на изкуството, най-големите поражения са нанесени от такива специалисти в кавички и познавачи в кавички. Разбира се, има и други, но както казах, те са много, много малко. Отношението към изкуството е вид цивилизованост. Значи, ако отношението към изкуството е правилно, ако повече хора се приобщат към това, нашето общество се развива цивилизационно. Много е важно това. Има нещо сбъркано в самооценката, което се получава в този момент в нашето общество. Хората са толкова объркани, че не могат, нямат правилна самооценка за възможностите си, за желанията си, за работата си, губят ориентири и това никак не е добре. Той не е обикновен събирач на изкуство. Димитър Инджов е колекционер, който първо има познанията, има инстинкта да отделя ценностите от всичко това, което може да види като изкуство, не само в България, но и въобще. Мен винаги ме впечатлявал този негов импулс да търси, да открива, да опознава, но и също така да контактува с хора на изкуството, да контактува и с други
колекционери и с институции, за да можем ние да представяме изкуството сега, нали, в неговата ретроспекция или в неговите новости, ние се нуждаем от колекционерите. Ние, галериите, се нуждаем от колекционерите. Някои, понеже не могат да рисуват, търсят в картината винаги реалистичното изображение. Това, което самите те не могат да постигнат и им се струва невероятно постижение, когато нарисуваното е по-близко до самата натура. Тези хора пренебрегват автори, които са по-обобщени, по-експресивни, които са на пръв поглед по-далече от обекта на пресъздаване. Но, има едно голямо но. Но кой всъщност е по-големия художник? Важното е как самият творец е избрал да изрази себе си. Такъв е именно и случая с Кочо Гърнев. Един голям европейски и световен, бих казал, художник. Константин Гърнев, или Кочо Гърнев, е един от най-самобитните и интересни български художници. Животът му протича основно в Мюнхен. Обикалял е Европа и света, но основно в Мюнхен. Имал е дори ресторант, казвал се гостилница. И много хора са отсядали при него, много пъти е помагал и на български художници, и на българи. Той е бил много контактен човек. Познавал се с най-високо поставените управленски кръгове, които са ръководили Германия. Особено тези години там, 30-те, 40-те години, когато това са изключително важни години за целия човешки род. Появата на национал-социалистите, хитлеризма, войната, Втората световна, това казвам и пагубни, и същевременно значими и много интересни, особено пък в какви неща в художествените кръгове, в изкуството, какви течения се зараждат, които после оттам се формират, някои течения в целия свят тръгват оттам, оттам е зародиша. Изключителен художник. Години наред в България за него се говореха по-скоро легенди от уста на уста. Високо ерудиран, талантлив, бохем, ученик на великия Франц фон Штук. Колко ми бяха смешни някои, които уж са колекционери и искаха да си купят картини от Кочо, когато се двоумяха и коментираха защо тази ръка била така. Онзи крак на голата дама бил особен, главата не била много изрисувана, масата била крива и прочие подобни глупости. Искаше ми се да им кажа, той господа въобще не е рисувал маси, ръце, крака, дивани, чаши, дупета и така нататък. Той е рисувал състояния, духовни прозрения, философски размисли. Когато такъв човек рисува, той обобщава, деформира, отнема. Ако трябва, прибавя, за да защити своята авторова концепция. Всяка една картина има изследва свои вътрешни закони и гениалния, големият художник ги следва, а некадърникът, отпитвайки се да скрие творческата си немощ, деформирайки, постига само анатомични патологии, уродливост. Това е ролята на колекционерите за запазване и популяризиране на българското изкуство у нас и по света и в частност ролята на господин Инджов според. Вижте, живееме в едно време, в което това е един много болезнен въпрос. Каква е ролята на колекционерите, особено в България?
при всички тези закони, които са доста спорни и съмнителни, които се гласуват, отменят, наново гласуват и така нататък, не може да се разбере това акции за узаконяване на незаконни колекции ли са, или пък това са действително възможности за така навити и така обществено ангажирани хора да направят нещо за обществото. Много е мътно. При всички случаи много от тези хора трупат колекциите си, влагайки огромни средства. Средства, които държавата, респективно обществото, чрез своята държава, не влага. И се получава така, фактически се получава това добро дело, че някъде се складират в кавички произведения на изкуството, по този начин не се пропуска така, културната история на обществото ни, на страната, защото от страна на държавните институции в това отношение се пропуснаха повече от 25 години, може би, с това не купуване и не интересуване какво точно се случва в тези области. Говоря специално за нашата област, защото вижда се, че има някакво раздвижване в киното. Дали е заради държавата, дали е заради неговия полуиндустриален така характер, който дава и възвръща някакви средства. При нас няма такова нещо. Получава се на пръв поглед някаква самоцел, някакво занимание с нищо. Което обаче, кой знае защо, натрупано след време в зали, в галерии, в музеи, се оказва едва ли не единственото място, в което обществото може да се огледа. И единственото място, в което хората, премествайки се като екскурзии, пътешествия и други, се мъчат непременно да посетят в новото място, където са, и чрез него да попият нещо, да усетят нещо друго. Така че това са неща с забавено действие. Трябва търпение, трябва доверие на институциите в това, че това е реален процес, че това е сериозен процес, културен, но той е бавен. И главно да не се търси тая глупава възвръщаемост, буквална, защото това не е производство, това е някакво друго нещо, това е друга дейност, това е друга област на човешкото съществуване. За съжаление, при нас всичко е на мускули. Държавата не стои зад нас, напротив, тя пречи с този неграмотен закон за култура. Тя не стои зад нас, всичко, абсолютно всичко. Изложбите, които бихме могли, ние бихме могли да изнесем изложби, да направим в чужбина с частните колекции, които наистина ще бъдат потрясаещи. Но частните колекции първо трябва тук да се вземат мястото, което трябва. Тук наистина българският колекционер има нужда от не просто от респект, от уважението на държавата. И след това вече, ако не се изнесат частните колекции навън и не се покажат по някакъв начин, ние пак ще бъдем една затворена страница за европейското изкуство. Един колекционер да обърне внимание на това, което художника прави. Всъщност много от художници малко така са не просто открити, но и подкрепени от частния колекционер. Това не е просто едно подпомагане материално,
но това е, виждаш, че има съмишленици и хора, които имат отношение на това, което правиш. И това е ролята наистина на колекционера. Един път да съхранява, опазва вече и показва това, което, от друга страна да открива и непознати произведения, непознати издания, и да открива и млади автори. Един колекционер, ако ни откри млади автор, ако ни заложи на непознат автор наистина и да го изведе и постави в една съизмеримост с цялото изкуство, всъщност той не си е свършил работа. В това отношение Инджов е свършил доста черна работа в неговата колекция и не знам Пловдив как би се чувствал без тази колекция, защото той не е просто и дирва, и налага имена, но и открива неща, произведения неизвестни, но и той ги популяризира по един много професионален начин, и каталози издава, изложби организира. Другото, което мога да кажа за господин Инджов е, че той има изключително отговорно отношение към колекцията си. При него нещата са запазени, значи това е съхранявани. Освен това той работи с професионалисти, реставратори, когато се наложи. Тоест той има правилно отношение към опазването на колекцията си. И това, което също мен впечатлява е, че ето той оформя и за експозиция прекрасно творбите, с рамки, с абсолютно всички атрибути, които трябва да притежава едно произведение в експозиция. И другото, което е, това го прави безрезервно. Той не е човек, който да го прави срещу пари това. Това е изключителен жест. Аз наистина благодаря, че има такива хора като него. Хаос. Хаосът е пълен. Ценностите се размиват. Критериите съвсем умишлено се принизяват. Кичът и пошлостта тържествуват. Така е много удобно и лесно за тези, които не могат, не знаят, а и не искат. Те са много, много повече. Така е най-лесно да бъде скрита творческата немощ и тя да осребри добре упоритостта, нахалството, бих казал, безскрупулността и най-вече стерилността. Творческата стерилност. Той мен първо е приятел. Първо е приятел, той е голям меценат. Аз винаги го сравнявам, може би, България като Павел Третьяков в Русия, който е помагал на всички художници на семействата. Митко, за мен Митко мога да го кажа, защото ми е като син. Той съм свидетел на колко хора е помогнал болни, на колко е търсил пари за кръв, на колко на мен операция на очите от него. На мен ми е изложби, той ми е организирал. Той ми е направил каталог, скъп, без като подарък. Той за мен е дал всичко. Никой не е правил така. А не само за мен, за всички колеги. Той е много чувствителна душа и окото му е като оса на мед, знае кое е хубавото. Различни жанра. Не е него, както се казва, иска модерно, другото не приема. Той и това усеща, и това знае. Голям ценител. И голям човек, голям, огромна душа. Ами то без душата няма да е, ама погледа към изкуството, другите го няма така в България. Той има прекрасни работи и значи за да ги има, той ги е оценил. А как ги това, да ги получи е другата страна. Но да приемеш нещо хубаво, да го намериш, да го оцениш, това е по-важно. Защото не е само да събираш, като некой велик, както се казва, само се казва попълни колекция. Той знае какво да вземе и какво може да получи. Казвам ти, нямам съмнение дори към това, че той е от най-големите колекционери. В смисъл, не е ръстово, разбира се. И той не е голям ръстово.
но в своето отношение не само към изкуството и на всички, които се опитват да участват, спомагал е безкрайно много хора, със всички сили. Много пъти съм бил свидетел на това. В този бизнес, защото тази дейност е и бизнес, някои хора не могат да проумеят, че тази сделка, която е най-изгодна, супер изгодна, невероятен късмет, да купиш нещо много качествено и скъпо за много малко пари, обикновено е най-лоша сделка. Или картината ще е фалшива, или крадена. Аз много пъти казвам, за толкова пари, толкова изкуство. Същото важи и за слабата картина. Петър Морозов е бащата на българската акватинта. И живописец, и график. Един, бих казал, особен художник. Чешит по-скоро. Силно свободолюбив. Получил солидно образование при Вешен, Мърквичка и Иван Ангелов. Следвал и в Париж, той отстоява цял живот своите си разбирания за изкуството. Остро критикува дори Владимир Димитров майстора. Независим дух, като парадокс дори става председател на Дружеството на независимите художници в България. Цял живот се издържа само като художник. Виждал съм негови картини в много държави по света. И тези семейства, които си ги предават един на друг от дядо на внук, високо ги ценят. В България са много хората и критиците неговите, които го намират по-скоро него и така живописта му архаична и остаряла. Максимално честен и откровен. И неговия изказ е такъв, неговото мислене е такова. Него тези проблеми го занимават. Ако той започне да рисува импресионизъм или кубизъм или какъвто и да е друг стил, то не е характерно за него, то не го носи в себе си. За большинството той е известен само като добър график. Аз обаче не мисля така. Вижте този дамски портрет. Изключително произведение на романтизма. А той се е увличал по този стил като млад. Тази картина има верен и майсторски рисунък. Абсолютен професионализъм. Толкова добре са намерени цветовете, че внушават едно меланхолично настроение, което те затрогва. Такава силна чувствителност и същевременно нежност малцина автори могат да създадат. Представете си в някаква таванска стаичка или в някакво мазе. Умираш от студ. Гладен, самотен, неразбран, угнетен, твори велик творец, воден единствено от Божията промисъл и от огромната си любов и талант. И знае, като дози, уж гледа тази работа, уж това да вземе най-хубавото. Знае какво да вземе. Цени. Стремежа към съвършенство може да се осъзнае само с просветеност. Значи, не може един човек да се стреми към съвършенство, ако той не е просветен и ако духовно не е осъзнат. Много голям. Аз не мога да се сета за по-друг колекционер. Той разбира от изкуството.
Не, и не само това. И той има много такива работи, които не може да види всеки. Качеството на колекцията е на много високо ниво. Той ги вижда работите. Той ми харесва. Той успяваше да се сближи толкова много с тези художници, че той успяваше да преживее с тях. Винаги ще бъда към него така се отдаян. Той умее да общува с нас. Той наистина ни обича. Разбира се, че съм имал и много разочарование. Много често срещам по едно предателство или интелектуална и човешка гавра. Аз не мога да избягам от биографията си. Бил съм и сервитьор, вече бил съм и хамален, за да се издържам като студент. Бил съм и боксер и много други неща. Но аз не се срамувам от миналото си, а напротив, на никого не се сърдя. Нямам време да си губя времето. Би било глупаво. Все едно да се сърдя на скорпиона, че когато жабата го принесла на гърба си, забива жилото си в нея и убива и себе си, и нея. Знаете тая басня? Понякога се чудя, а човекът, като по-висше същество, дали има право на избор? Искаме си човек сам да може да направи своя избор и че не е подвластен на някаква предопределена съдба. Но, за да направиш правилен избор, трябва да си задаваш много въпроси. И то умно и честно. Дяволът винаги идва в бляскави одежди, а човек най-лесно може да излъже себе си. Аз си давам сметка какво е направил Инджов, какво прави сам. Сам човек с амбицията си да наистина да се реализира. Това е ясно, че това е една вътрешна необходимост. То не е само за да се докаже, не, аз имам еди каква си колекция, имам еди какво си, но когато ти виждаш нещата, които си събрал, имаме нужда от тех, публиката има нужда, зрителя, изследователя и заедно с това пък и това е една реализация за едно успокоение за самия колекционер. Жюл Паскин. Това е един от моите любими художници. Световно признат. Живял и учил във Виена, Мюнхен, Берлин. Обикарал целия свят. Обаче най-трайно е свързал живота си с Париж. Макар че е ходил и в Алжир, и в Тунис, и Куба, и Америка. Обикарал е доста по света. Невероятен бухем. Един от най-големите рисувачи в целия свят по своето време. Този човек е рисувал така естествено, както е дишал. Рисунката за него е била жизнена необходимост. Много харесван от всички, винаги обграден от жени и приятели. Един от най-купуваните художници. Винаги е разполагал с пари. Би могъл да бъде един много добре устроен буржуа в културната столица на света тогава – Париж. Животът му е изглеждал като един безкраен купон. Преминаваш от кръчма в кръчма, заобиколен винаги от едни красиви, разсъблечени девойки с палаво поведение и много-много обожатели и приятели. Но това е изглеждало само на пръв поглед така. В действителност, принцът на Монпарнас, както са го наричали, е бил един много, много тъжен и нещастен човек. Изключително чувствителен. Още като дете, съдбата му е белязана от огромна трагедия.
баща му е бил богат, но суров човек. Имало е млада двойка от слугите в къщата, които силно са се обичали. В един момент наближава мига, в който те ще се оженят. И точно тогава, в навечерието на сватбата, баща му изнасилва девойка. А на сутринта, на градата в дома, се обесва нейния любим. Тази трагедия остава завинаги в съзнанието на младия Жил Паскин и белязва целия му живот. Той винаги ще страни от семейството си. Твърде млад ще се отдели и твърде бързо ще порасне и ще се превърне в гражданин на света. Основната тема в неговото изкуство е жената. Паскин обожава жената. Тя за него е всичко. И майка, и любима, и любовница, и дете, и дама, и проститутка, и радост, и блян, и удоволствие, и мъка, и трепетно мечтание, и нощни безсънни терзания. Чрез образа на жената всяка се опитва да разкрие своята представа за света, за нравите, за хората въобще. Бих казал, че това е художник от световна величина. Художник с подобна житейска съдба като Модиляни. И определено, абсолютно убедено, художник по своите художествени и пластически достоинства, художник от ранга на Амедео Модиляни. Je me présente. Je m'appelle Nadine Nieschaffer. Depuis que je sais marcher, je suis mon père à la trace. Il est un marchand de tableaux. Sa galerie était installée dans le quartier Drouot à Paris. Il m'a éduquée et m'a appris à regarder la peinture. Son peintre favori était Jules Passin. Mon premier achat a été un dessin de Passin que j'ai acheté pour l'offrir à mon père en cadeau d'anniversaire. Monsieur Intsov, je l'ai connu en 2005. Il s'intéressait à un tableau très particulier et d'une grande modernité. Un tableau d'une qualité exceptionnelle. Un tableau sur fond noir et peint à la plume, comme gratté. C'était un Georges Papazov. Monsieur Intsov et son fidèle assistant et amateur d'art, Petar Atanasov, m'ont appris l'existence de nombreux artistes bulgares qui vivaient à Paris dans l'entre-deux-guerres. Comme ce merveilleux artiste David Peretz ou cet autre étonnant peintre, Vassil Antonov Stoïlov. Je tiens à remercier M. Intsov de m'avoir fait découvrir que Georges Papassov est le premier artiste surréaliste. Je retrouve sa passion pour les œuvres de Passin, comme mon père l'avait. J'admire son goût et ses connaissances. Жорж Папазов, това е друг от моите любими художници. За много хора е противоречива личност, противоречив художник. За мен той просто е феномен. Ако трябва да го сравня с нещо, би го сравнил с цвете. Папазов е едно изключително ароматно и приятно ухаещо цвете в градината на българското, а и, бих казал, на световното изкуство. Той прави в България 4 изложби. Отзивите за първата са лоши, дори бих казал катастрофални, през 1919 година. Единствено, само няколко интелектуалци с прогресивно мислене, начало с големия Сирак Скетник, се изказват ласково. Сирака казва нещо като: неговите ероглифи в живописта, или по-скоро неговата живопис, за много хора е като ероглифи, които ние още не разбираме, които ние не познаваме,
и които ние не сме подготвени още да смелим и да разберем. Той страстно го защитава. И колко е интересно. Вече третата му, четвъртата му изложба, когато идва в България, вече започват. Половината страшно го хвалят, страшно го харесват, другата половина страшно го мразят и го ненавиждат. Ето една демонстрация на това колко е самобитен, колко оригинален художник е Жорж Папазов. На пръв поглед, когато човек гледа тази картина, две доста грубо и набързо нарисувани глави, една мъжка и една женска. Сега можем да гадаем, лично аз имам съмнение, че най-вероятно това е негов автопортрет, че има, че той визира себе си, а тук най-вероятно съпругата си Беатриче. Но това не е важно. Може да има една мъжка глава, една женска. Може да е бащата и дъщерята. Може да е Мириам, неговата дъщеря. И изведнъж поглеждаш съотношението между бялото и тъмното. Между черният цвят и белият цвят, който не е само бял. Ако човек се вгледа внимателно, ще види, че тук има много полутонове. Тук има много сложни нюанси. И тук, както и тук в черното, както и долния план, който преминава в едно вече съвсем друго кафяло. Грубо нарисуване на пръв поглед. Все едно са като каменни блокове, откъснати от някаква стена, някъде от вечността или някъде от съзнанието му. Изключително различен. И с тези штрихи, които са в очите като мигли и същевременно като някакво необятно, някакво дълбоко пространство, все едно като през някакъв илюминатор, някъде дълбоко, дълбоко там вътре се вижда нещо. Защото Папазов винаги той се занимава най-вече с това какво чувства, какво мисли, неговите спомени, неговата представа, неговата различна представа за нашия реален свят. Изключително интересен. Изключително оригинален. В същия момент тази картина, като я гледаш отблизо, виждаш тези детайли и тя стои доста двуизмерна. Но когато се отдалечиш и погледнеш изведнъж, двете глави стават доста триизмерни, стават доста обемни. Същевременно се разместват двата пласта между тъмния един акцент и по-светлия акцент и между отделните бели акценти. Всичко това в един момент някакси в пространството се намества. И когато започнеш да гледаш между двете глави, устните и очите, забелязваш, че някъде тук между тях изведнъж изчезват главите, изчезва битието, изчезва реалността и изведнъж се появява някаква фигура с рамена, с шапка, с това са, може би, ръце, които са станали така или рамене, с тяло, което може би е седнало, с някаква мантия, която долу се виждат краката и това дали е някаква митична фигура, дали това е една каменна статуя, примерно на Буда, или е някаква фигура в неговото съзнание, някаква негова представа. А защо не пък да символизира и нещо, което ги разделя двете фигури, или ги противопоставя, или нещо дълбоко от миналото. Същевременно и символиката на ръката с тази клонка, това маслиновата клонка ли е, или това е една прекършена клонка, или това е един прекърсен човешки живот, или това е самия той, който по принцип е имал възможност да бъде един щастлив човек с един невероятно богат и добре устроен живот. Но този човек страшно много е страдал. Всичко, което е направил в живота си, е бил изключително трудолюбив, изключително устойчив, изключително силна натура да се справи с всичко това, което съдбата и живота му е поднесъл. Тръгвайки от нищото, за да се превърне в един голям, значим, европейски и световен художник. Всичко пред нас в един момент оживява. И главите, и тази фигура между тях, и клонката, и отделните пространства, и най-важното в тая картина. Тя те кара да се замислиш. Най-важното обаче е състоянието. Тя те кара да чувстваш. А в крайна сметка, кое е най-важното в една картина?
най-важното е в нея да има състояние. Този български художник никога в живота си не забравя откъде е тръгнал, че той самия е българин. Страшно много обича България, обича българските си приятели. И този човек, освен че контактува с невероятни хора в Париж и в Германия, контактува и с цвета, с интелигенцията и в България. Само че каква карма, каква съдба, прави изложба и те го оплюват тук нашите. После получава признание с световни автори. В един момент става така, че този човек, когато вече е доста добре финансово, материално и той самия има една много значима, сериозна колекция, опитва се своята колекция да я подари на майка България. Картини на Ренуар, на Дега, на Пикасо, на Шагал, на Фламенг, на Дерен, на Паскин, негови и на кого ли още не. Представете си за каква колекция става въпрос. Се опитва по някакъв начин да я подари на България. И всичко това се потулва. Става нещо и тази колекция не я приемат. Представете си. Те не я приемат. По-късно, много по-късно, спомените на Никола Танев, като чете човек, Димитър Аврамов, той също се чудеше как е възможно, толкова е бил притеснен в един момент Жорж Папазов, че писал писма на Миша и казвал: какво трябва да направя, моля те, попитай деликатно, да подаря от всичките си най-така значими периоди в живота си, да подаря картини на галерията в родния си град Ямбол. И това негово дарение не става. Ето Жорж Папазов се продава по световни аукциони вече и картините му достигат огромни цени. Някога бяха по 1000, после станаха по 5, после по 10 000 долара. Вече се продават и по 20, и по 30, и по 40. И аз съм сигурен, че рано или късно този художник ще достигне съвсем други измерения, както и Жул Паскин, както и всички истински стойностни, качествени художници. Но ето в България в един момент този човек искал да си подари, представете ли си, да подари своите картини, ние българите не сме ги искали. Каква съдба, какъв живот, но този човек до последния си дъх е мислил за България и обичал България. Смятам, че ние българите имаме голям дълг към този човек, към неговия живот. Невероятен човек, невероятно творчество. Някой ден, живот и здраве. Мислех си, ще направя една изложба и към нея ще има един каталог, но не само снимков материал, а ще има и доста текст и там различни теоретици на изкуството ще изкажат своето мнение, ще направят своите анализи. Аз самия също ще напиша нещо, ще разкажа своята гледна точка. Някой ден ще направя такава изложба. Пловдив има капацитет невероятен в стария град да организира един център, в който те произведения да бъдат на разположение непрекъснато на публиката. Предполагам, че Митко ще бъде много щастлив от нещо такова. Минаха времената на капитан Немо, който 2000 левги под водата седи в салона си и гледа някакъв шедьовър сам самичък и завинаги. Такива работи не стават и няма нужда да стават. Сега просто всички тези неща, които се натрупват, трябва да имат своята публика и те се натрупват така или иначе, именно заради това да бъдат достояние на публиката. Пловдив за ощастава град на културата наистина му прилича и на частна колекция да открие. Аз това пожелавам и на Пловдив и на Енджов да види колекцията си наредена в една самостоятелна сграда. Тютюнев склад ли ще бъде? Какво е тютюнев склад? Имаше много, освен тези, които изгоряха, но и тогава вече това ще бъде едно лице за Пловдив, което е не
България няма. Имам доста портрети. Преди 2 години ги броихме. Бяха 77 или 8 до 80. В началото повечето идеи и предложения бяха от самите художници. Аз се съгласих, защото първо ми беше интересно. Самото създаване на портрет е един много особен, много интимен. Това е процес на взаимно опознаване, на разкриване, на достигане до най-интимните кътчета на портретуване. И за мен това беше много интересно, защото когато един художник те рисува, говоря за качествените, стойностните, истинските художници, когато той те рисува, реално той рисува себе си. И това е вариант, в който аз разбирах самия художник какъв е, докъде се простира талантът му, самия той, що за човек е, какъв му е характера, какви позиции, какви идеи отстоява. Въобще, що за човек е? А това е нещо много интересно. Повечето художници имаха такива идеи. Това бяха тяхни идеи и тяхни предложения. И аз се съгласих. Впоследствие, когато опознах този процес, пожелах това да направят някой, самия аз го пожелах някой да ме нарисуват. Почти всичките ми портрети са подаръци. А тези, които са наложи, които аз дори предложих да платя, те бяха на такива символични цени, че аз по-скоро ги приемам като дарове, така в моето сърце. Това е. Всичко ще остане благодарение на него, на България. Това, което докарва, което носи, което събира от всички. Много често съм го мислял. Дали ако всичко това, което притежава този човек от възможно най-доброто, което нашата гилдия е успяла реш да създаде, да сътвори, ако бъдат представени в една евентуална негова изложба тук в града, града наистина ще стане това, за което се е замечтал. В следващото време да бъде град на културата и така нататък. И защо Пловдив, когато в такова едно болно време, если в това отношение, да ни притежава една такава значима, истински значима колекция, това само ще придаде нещичко, нали, ще допълни онази представа, която заслужава този град. Доста от колекциите остават в сянка, в мъгла, именно заради тази невъзможност да бъдат пълноценно показани. Аз искрено се надявам да се намери начин. Тогава ще се усети за какво става дума. Но това парче от колекцията, което той така публикува преди няколко години в градската галерия в Пловдив, беше изключително впечатляващо. Пак повтарям, не с неочаквани имена на автори, напротив, а с неочаквано високи постижения на тези автори. Той просто е направил изключително добра колекция от познатите ни автори, но неговите картини са по-хубави от картините в други колекции на същите автори. Що за хора са колекционерите на изкуството? Ами художници, наследници, колекционери, галерии, търговци, въобще продавачи. Хора, които продават даден продукт, сътворен от други такива, които го събират. Ама как звучи само? Събирачи на изкуство, придобито от продавачи. Ужасно и много тъжно. Но и много вярно. Изключенията са малко. Слава Богу, обаче има и такива. И истински колекционери, които събират стойностно, качествено, високо изкуство, създадено от велики творци,
защото имат нужда от това, имат някаква необходимост вътрешна. Тези хора запазват, възстановяват, съхраняват късчета история, регионална, бих казал и световна памет. Това е запазване на векове културно наследство, достиженията на човечеството, една велика и достойна мисия. Егоист не може да бъде истински колекционер. В никакъв случай. Дълбоко съм убеден в това. Колекционерите на изкуство са много различни от всички други колекционери. Те не са някакви фетишисти, които, пренебрегвайки духовното, възвеличават в култ материята. Пари? Ми да, разбира се. Става въпрос и за пари. Понякога дори за много пари. И това е нещо напълно нормално. Най-надарените, най-изключителните са създали нещо рядко срещано. Някои от тях са страдали толкова много, лишени са били понякога дори от елементарни нужди. Пренебрегнали са земните радости, семействата си. Може да се каже, че са принесли дори живота си в жертва на нашето помадряване. Смирението, нашето смирение и нашето извисяване. Един от най-великите и обаятелни футболисти в историята, Джордж Бест, на въпроса какво направихте с толкова много пари, как отговаря? Така по памет казвам. Да, вярно е, че спечелих много пари, половината от които дадох за пиене и жени, а останалата част или останалата половина пропилях. Да, за някой звучи смешно, обаче въпрос на приоритети. Така е с изкуството. Не всеки има нужда от него. Въпросът е тези, които имат нужда от изкуство, дали са някакви особняци, някакви екстравагантни типове или просто са по-чувствителни хора, достигнали до друго ниво на прозрение, имащи нужда от досег, досег до изкуството, изключителното, проникновеното, до духовното. Thank you.